Важно ли е да си платим тока, водата, да имаме за храна? Не отричам. Изключително е важно. Изключително е важно. Но тук ще ви дам пример с моя живот. Преди 6 години, преди продуктите на Еквасорс да влезнат в живота ни, съм имала моменти, в които докарвах на работа само половината ден. И след това съм лягала на парцал, без енергия, с сериозни хормонални отклонения, с паникатаки, с тремор на ръката и с какво ли още не. И тук като казвам, важно ли е да си платим парното, толкова водата, всичките консумативи, да си поддържаме колата, абсолютно е важно. Но е хубаво двете неща да върват ръка за ръка. Да можем да си платим и да покрием разходите, но и да сме здрави. Защото когато ние сме дълго време в болестно състояние, се налага да приемаме, в смисъл, освен медикаментите, се налага и често да отсъстваме от работа. А това, повярвайте ми, не харесва на вашия работодател. И т.е. съответно ние си рискуваме и самата работа. Така че, нека двете неща да вървят ръка за ръка и ви го казвам от цялото си сърце и душа. Защото, когато някой път ми кажат скъпи ли са продуктите, искам да ви кажа, мили хора, предвид заболяванията, които имахме вкъщи, са ми скъпи на сърцето. И момента, в който ние започнахме продуктите, всъщност дъщеря ни беше в такава възраст, която много изискаха нови дрежки. Тя беше тогава не самостоятелна, сега вече е самостоятелна. Но, нови дрежки, предстоеше и бал. Хайде за бала купихме всичко нужно, но ние вече даже бяхме подкрепили нивото си на здраве. Но предходния период, който ви говоря от няколко месеца, съм ми казвала: мамо, ще се лишаваме за сметка на здравето. Разбери, то е безценно. И разбира се, тя като абсолютно добро разбрано дете се съгласи с нас и наистина е имало периоди, в смисъл такъв месеци наред, да си иска нещо, но ние просто да ни го купиме, защото за нас беше важно да си снабдим продуктите. Та когато ми кажат скъпи ли са продуктите, за мен всичко е въпрос на приоритети в този живот. Всичко. Не само дали ще си подкрепяме организма, всичко е въпрос на приоритети и всичко е въпрос да си ги подредим. Независимо какво предизвикателство имате, не споделих всички, ето Илия имаше псориазис, независимо какво предизвикателство имате, ние сме от цялото сърце и душа сме отворени да ви помогнем, стига да сте подредили вашите приоритети вече. Можете да се запишете в формата, която сме оставили в описанието на нашата страница Гергана Илия Борисови на кирилица е. За напълно безплатна консултация всъщност с нас. Отзоваваме се при първа възможност. Можете да харесате и споделяте съдържанието на страницата. Както обичам да казвам, нека направим здравето заразно, защото без здраве всичко друго според мен губи смисъл. Коли, имоти, къщи, всичко друго губи смисъл. И не забравяйте, че вашите близки имат нужда от вас. Бъдете здрави!